Чувствам се като Дора изследователката. Направо ще повърна. Не е понасяло добре краставиците на това слънче. Получавала диария. Ако не сте виждали как случи слънче, за да не са в такава клетка, другия вариант е да бъдат с синджир на крака. Това е гигантски душ, който къпе и слоновете, и нас. Се качват и двете. Здравейте, казвам се Дора. Ако сте нови в канала ми и просто все още не сте се абонирали, сега е моментът да го направите, защото имам giveaway, с който може да си спечелите почивка за двама в България. Когато направя 10 000 абоната тук в YouTube, просто ще изтегля един от абонатите ми и ще му направя тази почивка. Днес ще бъде много интересен ден, както сте видели на тъмбнейла. Ще ходим на една целодневна занималния с слънчета. Какво ще правим, ще разберете по-напред във видеото, но преди да продължим, искам само да ви кажа, че имам цяла плейлиста с всички видеа от Тайланд, които може да изгледате хронологично, така че ако това е нещо, което ще ви бъде интересно, горе в дясно ще ви оставя линк към плейлиста ми. Да ви покажа, това е аутфита ми. Чувствам се като Дора изследователката. И в тази чантичка си нося още дрехи, защото така ни посъветваха от мястото, където ще ходим. Вътре имам още един бански и отделно допълнителни дрехи. Имам и слънчеви очила. Това местенце го бях набелязала още когато се подготвях за почивката ни в Тайланд и много ме впечатли, защото аз много обичам животни и гледам винаги да съм край тях. С нощи запазихме през интернет, през техния официалния сайт, като аз мисля, че тук в Тайланд има няколко места, на които може да правите такива активности с слънчета, но специално мъжа ми избра в кое да отидем и варианта, за който да си закупим билет, защото имаше различни сутрешни, т.е. през деня и следобедни. Ето сега този, който е запазил в сайта, да каже как избра това място и в колко часа да отидем. Ами главно гледах ревютата в Google, гледах цените, те са долу-горе сходни, този мисля беше малко по-евтин, имаше най-висока оценка, между друго 4,9. И също така, през сайта техния директно си запазвате, струва 2500 бати на човек, на възрастен, за деца нали е по-малко, но това трябва да знаете, че има няколко тура, имате сутрешен, по средата на деня и този, който е следобеден. Ние реално ще сме на следобедния тур. А има ли разлика в това, какво ще правим? Не, правите абсолютно същите неща, просто часовете са различни и сега мога да ви кажа реално какво включват тези 2500 бати. Идват да ви взимат с бушче, след това ви разказват повече за парка, след това ще храните слонове, след това ще се къпете с слонове и след това има включен бюфет за вас да хапнете и после пак ви връщат с автобуса, като цялото това нещо продължава около 5 часа, мисля, че беше. А може ли на място да платим или директно да отидем, може ли, или само така? Ами аз им писах мейл дали може, дали може, но казаха, че може да няма места, ако отидем директно на място. Така че най-добре през сайта си запазете предварително, да сте сигурни, че ще получите това, за което сте платили. Еми добре, ние сега трябва да излизаме, защото идват да ни вземат, вече стана време. Така че сега ще ви покажа и бушчето. Ето го бушчето ни. Пристигнахме, като пътувахме около 45 минутки и въпреки, че автобусът беше много хубав и луксозен и хладно и изобщо не ми хареса пътуването, защото имаше много завои. Аз по принцип не съм на човек, на който му става лошо при пътуване, обаче още 10 км и нямаше да е много хубаво. Искаш да кажеш нещо? Направо ще повърна. Седнахме за кратка почивка и малък инструктаж. Има напитки, комплимент от тях за нас, има вода, кола и спрайт, но ние си пием
Водичката, както виждате, са охладени, държат ги в една кутия с лед и това, което ни казаха, е, че ще ни разделят на 2 групи. Ние сме 7 човека, защото не искат да е прекалено натоварено с хора при животните. След половин часова почивка дойдохме да си оставим личните вещи в тези шкафчета. Дадоха ни ключ. И искаш да кажеш първи впечатления за мястото? Впечатление са ми, че тоалетната беше най-чиста туалетна, която съм влил през живота си и мирише супер. Направо не мога повярвам. Между другото, тук е малко по-лово с туалетните, защото аз винаги ходя с страх, защото може да има хлебарка. Видяла съм една хлебарка за целия ни престой, който вече са минали 11 дни. Ама все пак, представете ли сте отида в туалетната и да съм сама и да дойде някаква голяма хлебарка? Все пак моето мнение, че в Тайланд е чисто и сравнено с вашите очаквания, ако дойдете тук, сигурно ще ви ги надхвърлят. Тук е по-чисто, отколкото се представя. Ма не е максимална чистота, така че нямайте много големи очаквания. А тук е кухнята, където приготвят обядът ни за после. Хайде, обиколката ни започва! Feed the elephant at the feeding area is around here. We will put the food in front of each elephant. Cucumber, banana or sugarcane for them. Just walk to each of them and grab the food a lot in your hand. Many pieces of them. When you give it to the elephant, give it to them one at a time. In the trunk. Преди време един човек ми беше написал в Инстаграм да спра да се правя на инфлуенсър и да започна да работя в завод. По-хубаво. Аз отивам да работя на полето. Сега предстои да храня слонове, после да ги къпя. Така че, какво да кажете, това правя. Има 3 слончета, които не може да пипаме. Това е първото, защото то е имало лош опит с предишните си собственици и в момента е много оплашено и вярва единствено и само на този човек, който се грижи за нея и не може да преминаваме тези дървета. И другите 2 слончета, които не може да пипаме, са ето тук майката и бебчето. Майката не може да я пипаме, защото може да сметне, че ние нарушаваме нейното лично пространство, искаме да й вземем бебето. Нея може да я храним, а бебето не може да го пипаме, защото все още няма изградена имунна система и може да му стане нещо. За бебето храна няма нужда да се дава, тъй като тя все още е кърмена от майка й. Тя се казва Диди малката и е на 1 годинка, а пък майка й е на 40 години. Също така през целия ден около нас ще има фотографи, които ще ни правят снимки и тези снимки са безплатни за нас. Накрая на нашия ден ще ни обяснят откъде може да си ги изтеглим. Хайде да храним слънчетата! Ама е космато. Да, има косми. И мирише на обор. Много са сладички. 54 била тази госпожичка. Тази дама. Не е понасяло добре краставиците на това слънче. Получавала диария от краставици. Хайде сега да се направя на селфи с това слънче.
Ако не сте виждали как се учи слънче, ето, заповядайте. През устата, не през хубото. Хубото е само за дишане, устата си е за ядене. А сега отиваме в спалнята на слънчетата, ще ни покажат къде спят и мисля, че ще ни разкажат как се грижат за тях. Ето тук спят слънчетата. Една клетка е за едно слънче. И сигурно вече се питате защо трябва да държат слоновете в клетки. Не може ли просто да ги пуснат? Ами не може, защото те са все пак големи животни. Ако се оплашат, тръгват да бягат, да унищожават, имат много сила. Така че не е безопасно нито за тях, нито за този, който е около тях, за да не са в такава клетка. Другия вариант е да бъдат с синджир на крака, което те тотално не искат да правят, защото това са спасени слънчета и те целият живот са били вързани, така че най-малко това искат в момента да им причинят. Реално слънчета спят в тези клетки не повече от 4-5 часа на ден и всъщност те, ако се чувстват добре, няма да са в клетката, а реално са при другите слънчета. Тук, например, имаше две слънчета, които реално имаха някакъв проблем с стомаха и те си бяха отделени и си седяха в клетките с цел да не разпространят заразата или каквото е към другите слънчета, но след като се оправят, реално ще се присъединят и спят по 4-5 часа на ден, а при останалите между 16 и 18-19 часа ядат. Ядат по 200 кг на ден. Да. Предимно листа и клонки, а тези бананчета, диня, всичко останало, което им се дава, е просто като някаква наградка. Да, и всъщност този парк е пример за как трябва да се гледат и да се грижат за слоновете, защото ние видяхме по друго места, където може да се платиш и реално да яхнеш слона и да се разхождаш с него, но всъщност това не е хуманно и като цяло не е приятно за слона, тъй като го боли, защото реално това, който води слона, постоянно го бие с цел да може да върви в права линия и да е безопасно за това, който се е качил. Така че не се качите по слоновете, елате на такива паркове, където може да се насладите на нормалния живот на слънчетата. И също така хората, които гледат тук слоновете, които работят, те реално живеят тук. Точно така, тези слонове, когато са ги купили, те примерно са били отглеждани по някакъв нехуманен начин, неправилен. И когато от тук мястото разберат за такъв слон, ходят при семейството, чиято собственост е слона, обясняват им как трябва да се грижи и им купуват слона, като един слон струва около 2 милиона бати, което е цената на една къща. Но те не просто купуват слона, а искат и един от семейството, минимум, да дойде тук, за да види как се гледат слънчета. След това може да се доведе цялото семейство. Работа винаги има за всички. Може да си чистач, може да си в кухнята, може да се занимаваш с слънчетата, защото на един слон се пада по един човек, който се грижи за него и то през целия ден. Т.е. те са си 24 часа, 7 дни в седмицата на стоп заедно. А отделно тази организация тук работят с медицински център, имат договор, така че ако някой слон се чувства зле, 24 часа, 7 дни в денонощието, те могат да дойдат и да се погрижат, да го прегледат, да му дадат лекарства, ако е нужно. Нещо изтърваме ли? Мисля, че това е в общи линии. Добре, айде да ходим да ги къпем, защото в момента това ще им помогне да се охладят. Ще ги мажем с кал. Ще стане доста мръсно. А сега е време да ги изкъпем.
Вижте как идват, нямат търпение да влязат във водата. И да се забавляваме заедно. Сега е време вече наистина да ги измием с чиста водичка. Това е гигантски душ, който къпе и слоновете, и нас. Какво става? От почистването съм. Какво преживяване само. Леле. Ето и храната, която са ни приготвили. Има плодове и има и спагетки, спринг, пролетни ролца, спринг ролс и разни други вкусни неща. Аз май ще заложа на спагетките и ролцата. Ето и какво ще хапваме. Взех си малко плодове. А мъжа ми има същото, плюс люто, защото той обича. Време е за нощната ни разходка. В момента е зали, слънце още не е много тъмно и ще се пуснем до един пазар, който се намира на 1 час от тук. Просто за да се разходим, защото няма смисъл да си седим вкъщи. А там не сме ходили до сега на това пазарче, така че е интересно да разгледаме и там. А иначе сме с последните чисти дрехи, защото днес бяхме оставили по принцип да го пране. Ето, ветрови пране, обаче не са го взели. Не знам, може би не трябваше там да го оставим или не знам какво. По принцип, човека вчера от рецепция ни каза да го оставим пред вратата. Мисъл, трябваше да го оставя вънка на земята ли според вас? Или тук е окей? Аз може да не съм разбрала правилно. Ама сега ще отим да го питаме, защото наистина нямаме повече чисти дрехи. Вижте колко е оживено. Ние вече сме съвсем близо до Бангла Роуд и си личи. И съм много щастлива, че днес сме пеш, а не с мотора. Защото онази вечер, като се прибирахме от плаж и после от един пазар, Каран Темпъл се казваше, минавахме в някакъв час пик и шофирахме в такова движение. И беше ужасно. Но днес сме пешеходци и е супер! От нашето пазарче си взехме кокосов сладолед с манго. Кокосов сладолед, защото е направен от кокосовата вода и вижте, дори е и в половин кокос. Аз сега го опитах и е много вкусен. Струваше 100 бати, което по принцип не е много ефтино за сладолед, да ви кажа, но 5 лева за ето този десерт. Ето минаваме покрай един фризьорски салон. Нека видим цените за мъжко постригване. 250
бати. Их, много е шумно. Мъжко постригване 250 бати, което са 12 лева и 50 стотинки, нещо такова. Шейв, примерно е бръснене, нали? Да. Което е 150 бати, значи 100 бати са 5 лева, значи 7,50. Оттам нататък боядисване, избледняване на косата. Супер! Даже и маникюр им предлагат от 250 до 500 бати, което е много добре. А ето и женското постригване 300 бати, шампуан с сешуар е 150 бати, това пак са 7,50. Боядисването е 800 бати. Бличинг, което е смяна на цвета, изросяването е между 500 и 1000 бати. Така че това са цените на фризьорите в Тайланд. Ето, пристигнахме. Това е Малин Плаза, пазара, за който ви говорих по-рано. Според вас, кое е първото нещо, което ми направи впечатление? Вижте, колко много хора. Сега пък този автобус пречи на гледката, ама ето вижте там. Супер много хора. Сега и ние се пускаме в фурниците. Това е. А вижте тук същия сладолед, само че за 80 бати. Много по-добра цена от нашето пазарче. А е, както виждате, същото. Кокосов сладолед в кокосов орех. А вижте тук, леле, какви огромни кокоси. Вау, такива не съм виждала. А на този пазар, освен храна, има и общо взето всичко останало. От някакви лекарства, шапки, дрехи, обувки, магнити, козметика. Каквото ви трябва, тук със сигурност ще го има. Даже и както виждате, каквото ни ви трябва, то пак е тук. На пазара не си купихме храна този път, но си купихме сувенири за нашите близки и приятели. Искаш да кажеш за пазарлъка? Да. Ами, значи на тези пазарща, нали, е нормално да се пазарите. Примерно, ние си взехме някаква гривничка, тя искаше да вземе за подарък. Гривната прима, тя ти казва първо 150 бати. Нали, аз си казвам 100 бати. Тя вика 120, викам не, тръгвам си, тя вика добре, нали 100 бати. Така че в случая и продавачката е доволна, и ние сме доволни. Взехме си примерно магнити. Взехме си 10 магнита, реално за место за 200 бати, за 180, т.е. пак се свалихме 20 бати. Един ни излезе безплатен. Точно така. И другото какво е, парфюм или за стая, или как се казва? Дифузер. Да, дифузер. Той беше 100 бати, ние казахме да вземем 80 и пак се разбрахме. Така че на такива пазарчета, стига да не пише цената, пък и дори да пише, пак може да пробвате, но със сигурност където няма цена, когато ви кажа първоначалната, не се съгласявайте. Винаги може да смъкнете малко, 20, 30, 40, 50 бати, зависи колко е първоначалната цена и като цяло си е забавно изживяване. Да, стига да не сте в супермаркета, пробвайте, нищо не губите. Значи преди няколко дни ходихме на масаж ето в това студио и останахме много доволни, защото масажът беше хубав, а студиото беше хладно, чисто, имаше музика, пусната ни климатика, много готино беше. Та в момента си взех един кокос тук да бия. Ето го. Защото ще чакаме 1 час, защото всички са заети, а ето тази двойка, която сега влизат, са преди нас. Обаче за хубавите неща явно трябва да се чака и ние си чакаме. Да. Да. Ще си правим и двамата тай масаж. Бебчето вече се е размазал, а още не са започнали. Беби! Беби! Жената ще ти се качва отгоре цялата, бъди готов. Се качват и двете. На кончето. Здравейте! За първи път ми се случва да не приключа влога на същия ден, а да го направя на следващия.
Просто с нощи бях толкова уморена, нямах сили. Изведнъж така ми паднаха батериите, че просто отказах и си легнах. По принцип, даже всяка вечер, освен че завършвам влога, качвам и в Instagram пост, където споделям, нали, кратка история с снимки, какво сме правили през деня. Не го направих. И сутринта, като се събудих, видях, че мъжа ми го е направил и ми стана супер миличко, защото, нали, по този начин той показва, че ме подкрепя и че разбира, че тези неща са важни за мен. Но накратко да ви разкажа за вчерашния ден, т.е. за края му. Вие видяхте до там, където ви казахме, че ще ходим на масаж и даже не чакахме 1 час, много по-бързо влязохме и беше много хубаво. Направихме си тай масаж и двамата, закараха ни в една стаичка с едни... При мен беше същата масажистка, която ме беше масажирала и преди, а при него една друга, но и двете бяха много добри. И, нали, то като тайландски масаж, те ти правят някакви хватки, мъжа ми ги базикаше това от Май Тай ли било, ама те направо такива наистина хватки правят, много забавно и ти пукаш там, разтягате, беше готино. И след това се прибрахме към вкъщи, а между другото, нали, по-рано в влога ви казвам, тук е много чисто, само една хлебарка съм видяла за 11-12 дни, ами вече са 2, снощи видях втората, бягаше по улицата и това е, после прибрахме се, изкъпахме се и аз припаднах. Това беше вчерашния ден, радвам се, че го споделих с вас и искрено се надявам тази информация, която ви споделих за слънчетата, да е стигнала до вас и да не се качвате по слънчета, защото така ги тормозим, това не е много окей, не е изобщо окей. И ще се радвам, ако видеото ви е харесало, да го покажете с един лайк и да споделите вашите мисли. Извиняй, без да. Защо ме саботираш? Дай пак. И ще се радвам да споделите вашите мисли долу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала, защото когато направя 10 000 абоната, ще изтегля един от абонатите ви, на който ще подаря почивка за 2 в България. Също така може да ме последвате и в Instagram, където съм ежедневно активна и имам създадени 2 хайлайта, един за Пукет и един за Фифи. Там може да видите всички сторита, които съм качвала по време на нашата почивка. Вече по-скоро го приемам като екскурзия. Ще се видим в следващия влог, а до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте!